В емисията ще видите. Започна гласуването за Европейски парламент. Кърлежите са най-активни до средата на месец юни. 4-тящият човек предизвиква бургазлии. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Европейският съюз провежда деветите преки избори за Европейски парламент от 1979 година насам. От днес 23 май до 26 май милиони европейци от 28-те страни членки на Евросъюза ще изберат 751 евродепутати за период от 5 години. В изборите имат право да гласуват 426 милиона гласоподаватели. Новият състав на парламента ще започне работа през юли. Начало на изборите за Европейски парламент поставят Великобритания и Холандия. Европейският парламент е единствената институция на Европейския съюз, която се избира чрез пряко гласуване. Евродепутатите са отговорни за избора на председател на Европейската комисия и прокарването на законите, които управляват общността. 751 места се разпределят сред страните членки на базата на населението. За мнозинство в Европейския парламент ще са необходими 376 места. Избирателите на всяка страна гласуват за националните партии. Членовете на Европейската партия получават място в заседателната зала според своята политическа група. Те се обединяват по политически, а не по национален принцип. Минималният брой членове за образуване на политическа група е 25, като трябва да са представени най-малко 1/4 от държавите членки. Нова отсечка от магистрала Струма откри премиерът Бойко Борисов. Пътят е с дължина от 6,5 км. Спускането на движението се избягва влизането в Благоевград и създаването на тапи в градските кръстовища, което ще спести време на пътуващите и ще разтовари града от сериозен трафик. В участъка от автомагистрала Струма са построени два виадукта, два селско-стопански подлеза, два моста над реките Логодашка и Струма и един надлез. Всички намерени културни ценности от ремонтите по пътя ще бъдат преместени в посетителски център, чийто ангажимент по изграждането има община Благоевград. След малко като пуснем, едно 200, 300, 400 хиляди души ще минат по тази магистрала още днес. Държавата ще направи паркинг и пътните връзки към магистралата, които в момента се проектират. Та сряда, защото сега са за избори да не говоря, археологията на Петрич, уникална. Да, важно е. Рупите. За мен е да, на рупите. И пътя между рупите и археологията, Горанов сряда ще го внесе, за да може общината да направи пътя, за да могат хората, като ходят, се покланят църквата там и баба Ванка на рупите, да отидат и да видят тази фантастична археология, която целият хъм ще го разрови. За ремонтите по 6-километровата отсечка на автомагистрала Струма са използвани 127 000 тона асфалт, 70 000 тона цементова стабилизация, 200 000 квадратни метра облицовка на откоси и 26 км мантинела. Кърлежите са особено активни през месец май. От охапване от опасните насекоми трябва да се предпазваме до средата на юни. В този период вниманието на разхождащите се и спортуващите в парка трябва да е особено обострено, тъй като кърлежите обитават най-вече тревните площи. Това съветват здравните инспектори от РЗИ Бургас. Кърлежите стават активни с затопляне на времето, още през месец март, дори и по-рано, ако има серия по-топли дни. В края на април и особено през май обаче настъпва бума на охапванията от кърлежи и въпреки обичайните пръскания по зелените площи срещу тях, има места, където те остават да се развиват и размножават. Естествено и дрехите имат значение, нали, да се предпазват, са затворени отдолу, то най-вече отдолу идва. Но всичко друго е по-незначително от това да не се ходи по тревите. Какво трябва да правят хората, за да избягват да се впият кърлежи? Трябва да избягват райони с гъста растителност. След разходка да оглеждат щателно тялото си и на децата, също така и на домашните любимци.
Децата обикновено в областта на косата, в областта на корема, сгъвките зад коляното, послабените. Също така е хубаво и да се мажат с някакви репеленти, които отблъскват кърлежите. Особено уязвими от ухапване от кърлеж са децата. Повечето родители признават, че преди обичайната разходка в парка задължително намазват децата си с необходимите медикаменти против насекоми. Ми имаме репелент в нас и по този начин, след като се приберем в къщи, проверявам детето. Винаги трябва да има човек едно малко шишенце с олио, така съм чувала и от по-възрастни хора от мен, и се намазва, ако не дай си Боже, намерите и видите, леко се намазва така отгоре, за да може той кърлежа си излеза сам, почти сам излеза. Специалистите съветват, ако откриете кърлеж по кожата си или по кожата на своето дете, трябва веднага да посетите лекар. Ако нещо ви възпрепятства обаче и трябва да реагирате мигновено, той трябва да се извади възможно най-скоро с ръкавица или пинцета. Без завъртане, с изтегляне и да се постави в шишенце или в нещо, в което да се донесе. Ако не се носи, нали, при нас в рези, да се унищожи, да се смачка и да се изхвърли. Годишно у нас се регистрират около 1000 случая на лаймска болест и 800 случая на марсилска треска. В Бургаска област от началото на годината от лаймска болест са заболели 4 души, а от резио отчитат 2 заболели от марсилска треска. Именно кърлежите са едни от приносителите на тези болести. Вариант 1 беше изтеглен на втората задължителна матура по предмет по избор. Изпитът започна в 8 часа и продължи 4 астрономически часа. На втората задължителна матура се явиха малко над 41 000 кандидат-студенти, като по-голямата част от тях избраха изпит по английски език. Вторият най-желан предмет се оказа биологията. Висок процент от завършилите гимназисти са избрали в дипломата им за средно образование, вместо оценка от втората матура, да се запише средно-аритметичната оценка от изпитите по професията, изучавана в професионалната гимназия. Резултатите от матурите ще бъдат ясни до 13 юни. До 50 милиона лева е максималният размер на новите държавни гаранции, които Министерският съвет утвърди по закона за кредитиране на студенти и докторанти. Кредити се отпускат на всички граждани на страните от Европейския съюз, като средствата са предвидени единствено за обучение във висши училища в България. Резултатите от програмата за кредитиране на студентите и докторантите през периода от 2010 до 2018 година показват, че почти 21 000 студенти и докторанти са се възползвали от възможността да изтеглят студентски кредит. Средната сума на заемите, от които се възползват висшистите, е 9 000 лева. В навечерието на 24 май на площад Тройката в Бургас се появи четящият човек. Това не е фигура от културния или обществения живот, а скулптура, дело на художника Георги Андонов, която символизира четенето, знанието и свободата. Реализацията на скулптурата отне 4 месеца усилена работа, но крайният резултат е безкрайно удовлетворение, заяви авторът Георги Андонов. Най-ценното според него са асоциациите, които творбата му предизвиква у хората. Човек, който черпи сила от земята и енергия, ръцете, които слизат надолу, портал, телепорт, чекпоинт на летище. Книгата е прозорец, това е, нали? Танцор преди да прави реверанс към публиката, Христос. А каква е всъщност първоначалната идея на автора? Ами, знаете ли какво аз, когато дойде някой при мен и ме пита какво си искал да кажеш с тази картина, вече сме го говорили това. Аз не искам нищо да кажа, искам вие да го тълкувате. Самия факт, че това нещо се тълкува, на мен ми е достатъчно. В нозете на скулптурата има поставени книги, които хората могат свободно да почитат или дори да вземат със себе си. Книгите бяха от вчера инициатива да стане нещо като перформанс, тъй като скулптурата още няма постамент, не е завършена. Предполагам, че ще има някаква открита читалня, ще е цял комплекс. И решихме да сложим книгите, просто да провокираме хората да отидат да се вземат книгите, са без пари и така. Това, че можеш да си вземеш книжка безплатно, привлече към скулптурата почитатели на четенето, сред които и деца.
9-годишната Радост, например, си избра литература за любимите кучета. За Оли, за Пудел и за Дакен. И защо си ги избра? Ами, защото искам да прочита повече за тях и интересуваме. Аз взех Ад под водата и Нощ в музея. Гледал ли си филма? Да. За това ли си взе книжката? Да, но не го позабравих малко и искам да си припомня каква е случката. Предстои скулптурата да бъде завършена, като по думите на автора официалното й откриване ще бъде следващия месец. Националната художествена академия представи уникална изложба на нашата азбука, в която буквите оживяват. Тя е позиционирана по случай празника на славянската писменост, 24 май, в Морската градина на Бургас. Чрез добавена реалност човек може да види как се е променило изписването на българските букви през годините. Постерите представляват графични маркери, активиращи технология за добавена реалност. Веднъж сканирани с интернет приложение, изображенията оживяват в динамични форми. Това е една препратка към кирилицата. Чрез добавена реалност човек може да види как се променя българската кирилската буква и да проследи нейното развитие през годините. Днес човек не може да си представи как са се променили буквите през годините. Затова изложбата предизвиква голям интерес у бургазли и гостите на града. Да, интересни са. За пръв път ги виждам. Изключително интересно ми е. Изложбата е част от мащабен проект за цялостно визуално решение, наречен Абецедариум Булгарикум, разположен в сградите на Съвета на Европейския съюз в Брюксел. Очаква се засилен трафик по пътищата в страната. Стотици хора тръгват на път за трите почивни дни. Затова ще бъде ограничено движението на тежкотоварните автомобили. До 20 часа днес се спира движението на камиони над 12 тона по автомагистралите и най-натоварените пътища. Същата забрана ще важи и в неделя, но от 9 до 12 часа, за да се улесни трафикът днес в участъците с ремонт на магистралите Тракия и Хемус, ще има по 2 ленти за Бургас и Варна и една за София. Учени са установили основният източник на мистериозното увеличение на опасен за озоновия слой химикал. Става дума за един от най-вредните за озоновия слой газ, известен с търговското име фреон. Той е забранен още през 80-те години на миналия век и от тогава до сега се забелязва траен спад на съдържанието му в атмосферата. През последните 6 години обаче темповете на спад са се забавили и то сериозно. Според най-новите изследвания това се дължи на подновеното производство на фреон в североизточните китайски провинции. Докато човекът кацне на Марс, ще минат години, но преди това желащите получават възможност да изпратят името си на планетата. Предложените имена ще бъдат изписани на микрочипове, за да отлетят към Марс с космически апарат, който ще бъде изстрелян през юли 2020 година и ще кацне на планетата след 7 месеца. Задачите на този ровър ще са да търси признаци за микробен живот в миналото, както и да изследва климата и геологията на червената планета, да събере проби и да подготви човешко присъствие. Програмата за изпращане на имената е част от кампания за привличане на интереса на по-голямата част от обществото към мисиите, планирани от НАСА за инициативата от Луната към Марс. Целта на НАСА е да изпрати астронавти отново на Луната до 2024 година, да изследва допълнително повърхността й и да използва наученото, за да изпрати астронавти до Марс през следващото десетилетие. Хората, които предложат имената си в уебсайт до края на месец септември, ще получат бордна карта и точки за полетите на всяка мисия. Така желаещите ще имат право да свалят дигитални емблеми на мисиите. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.